Здрасти хора, днес ще играем Майнкрафт. В Мосоро, за да се стрелява само. Да, и бам! Аз не съм много... Имам по-хубава версия, обаче ще ми трудно. На това да идвах тук. Тук е много. Thank you. Така. О, има малко пресенца и на кокошко. Кокошко! Мре. Трябва ми храна. Знам, може да се направя меча. О, 2 пързалки. Знам ти колко съм дадеш. Ти нищо. Много гадно. Много е досадно като прасета нищо не видят. Абсолютно нищо. Дайте да видим. Така. Дайте да видим малко лево. Ще направя доста поредици на Майнкрафт, обаче абонирайте се. Ако имам поне 10 абоната, ще направя доста клипове на Майнкрафт. Или ако имам 20 лайка. Правя доста клипове. В момента Майнкрафт ми изглежда интересно. Напишете долу в коментарите какви игри искате да играя, обаче за телефон, защото компютъра... Нямам компютър, имам лаптоп, обаче той не е много силен. Аз съм си поръчал това за Коледа дрон и ще снимам клип, когато дойде Коледа, как се го отварям и ще е таком. И ще ви покажа как лети. Така. Да, по-хубаво ми се води, отколкото. Веки стига креща, бе! Я съм пръчки, като се седя един саплинг. О, как трябва да падне, видях ли дупката? Не те викам аз, Вики те вика. Искам още малко дървото. Венка дървото му е да ми трябва, така. Тен да видя комо в пещерата. О, има ера. За това съм се предълцил. Хора, ако не видите много съжалявам, ще новака. Ще направя кепа. Изкопвам 3 калоса и ще там видях кол. Ако не виждате много съжалявам, то не бъдете трябва да взема кола. Взех едно, сега точно. Там. Бам! Чакай. Така. Сега се надам да виждате това. Там още доста. Ако винаги ме трябва. Значи, не знам как се прави ферма за левели. За това може да не се разбира много, защото тази ферма за левели е доста важна. Аз не знам как се прави. Ти можеш един този да видя нататък, има нищо. Тук те си го оставя. Това може да видим. Това ти коре. 4 пъти коре. Само това и може да ускочите. Мога. Ебена! Продължа. О, кол! Видях кол. Продължа топ старата. Разкрайно. Да взема само когато да взема владните ресурси. За го взимам целя, защото преди знаете ли ко? Видях хубава пещера, знаете ли колко много е? Аз имах 2 стака, не един стак,
След това като сме се откарат от тази дупче дърво. И никъде не намира. И затова сега ама да го откаря с това. Кога винаги е лазен и без това дигате левели. Айрон. Тук и аз не мога да видя. 5 айрон. Още на първи епизод. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. О, 13, 14. 14 айрон доста си е. Няма този камък. Камъкът си важен. Сега. Може да си гол. Трябва да си взема торчовете. Защото ми трябва. Да. Няма да завия тук, ама за сега тук ще завия. Този епизод няма да е много дълго, защото къде снимам не може да издържа много. Само 15 минути или по-малко. Там повече също взимам и вземам малко камък и отивам някъде. И трябва да се изпича месото. Трябва да взема много камък. Доста камък. Чуйте две какво ще има. Навъд не е. Той е 6. Правим печка. Слагам един кол. Да, един път най-леко прави. Ето тук. Няма един човек. Те се влезе. Аз се скрих. Взех Бам, се го убих. Да. Такива. Огладен съм, пък не искам да ги ям. Колко те изпочитам? 4, 5, 6, 7, 8, още 5 могат. Бройте 3, 6, значи 3, 4, 5, 6, 7, 8. Точно 5. Чайте, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, още 5 трябва. Мога да се изпечат или аз бъркам. Тия да се бъдем само 6. Не може да се бръкне с 5. Там, бръкне. Значи, трябваше 15 да пече 7. Окей. Не може да пече. Мама, аз малкото не сбърках. О, кукушка! Трябва ми да храна. Това е. Що не си заеда, значи. Къде ти е кукушката? Ето. Come on. Айде ударя, бе! Ударих я. Тям на някъде, аз не знам на къде. Е там, към една планина. Тук трябва много. Овце. Първото ми трябва храна. Храна. Що не ми даде, бати тъпто. Що не ми даде? Ама не стави. Стая. На.
Ако те убия, сега ще ми дадеш ли нещо? Да, сбрадата дава доста, затова няма да се падне на варавичка. Да даде парзоли. Не даде парзоли. Къде отида друг? Мри, бе. Не ми да. Бати тъпто, имам само едно пиле. Иначе нямам батерия просто. Ами аз да се качи горе, защото къде да се спълнят верове. Иска да убиват. Това. Взех тия торчове. Сега ще те убия кокоски за храна. Come on. Come on, go. Come on. Това не мога да оцеля. Иначе се скача, за да като скочи спре повече демидж. Гол. Виждам гол. Е там е. Да, трябва да е там. Това колко. Оф. Това не трябва да обаче. Сериозно. Мога да се бука. Айде мри, бе. То не се отстава. Папаш. Така малко не иска да бам. Тук също бам. Бам, втям. Бам, втям. Това не втя. Come on, girl. Come on. Да се убие. Как се читаме? Да, съм трябва да виждам, да няма кола. Взема малко камък. Вземи повече дърт, трябва да взема колкото мога повече си дърт. А сега да видим дали толкова ще ме стигне. Аз ще изкопах от цялата планина. Сега се като цяла планина. Не турят се на някакъв малко дърт. 25. Това не е да има цепи. Agora. Sério, não, vai ficar. Outra. Fel. Ora nem големия фел. Се трябва да бъдем внимание. Къде бях тръгнал? Бях тръгнал на там. Тичай! Хора! Да затварям, защото тук си да му убият пак. Тичай! Сам да следим 15 минути го изключвам. По-бързо тичай! Come on! Come on, girl! Come on! То също... е там. Това свети. Ето виж толкова долу, колко много кола имал. Аз съм много просто. Трябва да взема повече торта. Джумпес. Що пак паднах тук, бе. Ау, фак. Мордо! Ще ми изчезнат тази темите.
мое. И... Чао, хора!